Намираме се на Витоша. В момента във Витоша работи само лале 1, лале 2 не работи. Романския работи, но е много бавен. Почти като нещо цялото качване на безблок, около 45-50 минути. Като цяло няма сняг. Има сняг, но много задирате с камъните. По пудрите има тук по казана, има по спас, има и по стената хубави пудри. Но като цяло са навяти, има на места лес, където може да се пречукате яко. Отзад, където е старата писта лале 2, е като лавино опасно. Не ви го препоръчвам. Има предпоставки за лавини, защото е страшно топло. Дори сега преди малко падна една лавина. В момента даже няма 10 часа. За скиорите има хубави условия, има шусове, защото по пистите, като цяло романска писта към лале 2 не е обработвано и въобще е страшно гадно. Това е за сега. Ако искате да се спускате някъде на хубави места, може би Витоша не е най-доброто място. Опитайте да се на тези езера, там в момента е много хубава обстановката.